Нека Ти изправиме. Господи, слава да бъде на името Ти. Твоето обещание е верно, където двама и трима са събрали Твоето име, Ти си там посред тях и вярваме, че си посред нас, с Твоя дух, с Твоето слово. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че е отворена и тая врата тук, където можем да се събираме, наистина става студено през зимата, но Ти ще промислиш и да се отопляваме и да се събираме, но Те молиме да ни затоплиш със Твоето присъствие, Души Святи, и да ни изпълниш присъствието Си. Молиме Те да чуеш нашите немощни молитви за нашите брати и сестри, които са отеснени. Молиме Те да ни утвърждаваш и приближаваш до себе си, защото искаме да бъдем в Теб и Ти да бъдеш в нас. Ръководи ни и пази ни. Нека да ни се ослажда Твоето Слово, това, което говориме, не само да го говориме, но и да бързаме и да тичаме да го изпълняваме на практика, за да бъдем не само теоретици, но и действащи християни. Молиме Те за нашия народ, Господи, събуди народа ни през тия рождествени празници, наистина да се радваме на Твоето Рождество, да се радваме, че е дошъл Спасител, ясна мира. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, благослови ония, които не са дошли, защото се страхуват, че ще настинат. Благослови и там, където са по домовете, благослови ония, които пътуват. Молиме Те, Господи, за здравия, за брат Йордан, за Сарка, които в момента не са добре, укрепи здравето им. Молиме Те за здрави мела, Господи, смели се за ръцете и цери ръцете. Господи, помилвай и ония, които са атакувани от нечестивия, като Кристина на Розалия. Мир дай, Господи, блес на Това Рождество, за Твоя дух на мир. Благослови и нас присъстващите, помилвай ни, пази ни от падане, от наранявания, пази ни от настинки и заболявания. Молиме Те за нашите роднини по плът, всичките ни близки роднини, привличай ги към себе си, прибавай ги към спасяващите си, пази ги, Господи, от всяко зло. Молиме Те за нашите сънародници в чужбина, Господи, пази ги от всяко зло и помага им и да не става така, че българите да се излагат по целия свят. Такива човеци ги изобличавай, Господи, и предупреждавай и да бъдат със страх пред Теб и да внимават на живота си и да спазват законите на страните, в които живеят. Благослови ни като личности, като домове, като родове, като църкви. Молим Те, благослови църквата си в България. Явяваме, че тя е една църква, една вселенска, апостолска църква и в нея влизат всички ония, които искрено вярват на Твоето Евангелие и се стараят да живеят по Божия стандарт. Молиме Те, Господи, за промяна в България. Господи, смили се над народа ни. Милост, милост на Твоя народ. Милост, Господи, за Израел. Опази го от многото му врагове. Милост за църквите си в целия свят. Опази християните от многото врагове. Милост за християните в Египет, Господи, взривяват там църкви. Защити нашите братя в Египет, в Етиопия, в Индия, и особено за тия, които са в Северна Корея. Господи, молиме Те, двойно, тройно и сто на благодат им давай, за да устояваме. Благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани душа на истината. Молиме Те, помагай ни да говориме, да живееме в истината и истината винаги да ни освобождава от всяко зло. Благодариме Ти, поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица. Слава Тебе! Алилуя! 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 Амин! Продължаваме 11 глава от посланието до евреите. 11. А вярата е даване на твърда увереност в неща, за които се надяваме. Увереност в неща, които не се виждат.
защото поради нея за старовременните добре се свидетелстваше. С вяра разбираме, че световето са били създадени с Божието Слово, така че видимото не стана от видими неща. С вяра Авел принесе на Бога жертва по-добра от Кайновата, чрез която за него се засвидетелства, че е праведен, понеже Бог свидетелства за даровете му и чрез тази вяра той и след смъртта си още говори. Чрез вяра Енох бе преселен, за да не види смърт и не се намери, защото Бог го пресели, понеже преди неговото преселване беше засвидетелствано за него, че е бил угоден на Бога. И без вяра не е възможно да му бъде угоден човек, защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че той възнаграждава тези, които го търсят. С вяра Ной, предупреден от Бога за неща, които още не се виждат, подбуден от страхопочитанието, направи ковчег за спасение на дома си. Чрез тази вяра той осъди света и стана наследник на правдата, която е чрез вяра. С вяра Адам послуша, когато бе призован да замине за мястото, което щеше да получи в наследство, и тръгна без да знае къде отива. С вяра се засели в обещаната земя, като в чужда и живя в шатри, както и Исак и Яков, наследниците заедно с него на същото обещание, защото очакваше града, който има вечни основи, чието архитект и строител е Бог. С вяра и сама Сара доби сили да зачене в преминала възраст, понеже чете заверен онзи, който се бе обещал. Затова само от един човек и той замъртвял се народи множество, колкото небесните звезди и като крайморския пясък, който не може да се изброи. Всички тези умряха във вяра, тъй като не бяха получени изпълнението на обещанието. Многи видяха и приветстваха отдалеч, като изповядаха, че са чужденци и пришелци на земята. А онези, които говорят така, явно показват, че търсят своя отечество. И ако наистина са имали на ум онова отечество, от което бяха излезли, намерили биха случай да се върнат. Но сега желаят едно по-добро отечество, т.е. небесното, затова Бог не се срамува от тях да се нарича техен Бог, защото им е приготвил град. До тук. Добре, може да се. И така, вярата е нещо, което не се вижда, но на което ние се надяваме. Може да се не сте. Защото ако се вижда, то вече не е вяра. И защото много хора казват, ако видиш, ще повярвам. Не може. Ако видиш, ще научиш. Ама нема да повярваш. И ние сме свидетели на много хора, които виждат и пак не вярват. Виждат и пак не вярват. Исус каза на евреите, ако не бех дошъл и не бех извършил толкова много чудеса пред тях, грях не биха имали. Но понеже видяха и пак не повярваха, и не само, че не повярваха, а и намразиха. Не само, че не повярваха, но го и намразиха. И ние виждаме, има една книга от пастир Зареб, Героите на вярата, фактически той е описал всички тия герои, които в 11 глава, ще ги изброим и следващия път, за живота им. Нали, описал е живота им и върху тех говори. Там е добре, ако си я купите и я намерите, Героите на вярата. И наистина те са герои на вярата, защото вършат нещо, което не са го видяли, но са
повярвали в Бога. И това ние трябва да помним, че това е което Господ най-много цени, да му вярваме. Независимо дали виждаме, дали разбираме, да му вярваме. Защото Той е истината. Той е Бог на истината. И когато му вярваме, ние ще живеем в истината. Много пъти съм казвал, когато ме разпитваха в Държавна сигурност, Румен Николов казва, аз искам да знам истината. Викам, не можеш да знаеш истината. Трябва да повярваш в истината. Е как? Еми така. Ти вярваш в лъжата и искаш да знаеш истината. Не може. За да може да знаем истината, ние трябва да повярваме в истината. И тогава ще я знаеме. Тогава ще знаем истината. Добре. Защото истината ни се открива. Моля? Защото истината ни се открива. Истината си ни се открива, когато повярваме. Защото аз съм пътя и истината и живота. Никой не дохожда при Отца освен чрез мен. Хората търсят какви ли начини да достигнат до Бога. Нали, бият се, наказват се, постят, повтарят какви ли номера правят, за да стигнат до Бога. Той иска да му повярваме. Това е да му повярваме. Нали сте имали случай, сигурно, когато говорите, особено когато говорите, по пътя говорихме с брат Иво, нали, за неговата леле, че той говори, говори за вярата, ама тя не иска да слуша. Но още по за мене, нали, не че много, кой знае колко се обиждам на това, че ми казват, но говоря на някой, той ме слуша, слуша, слуша и накрая ми казва, о, не го вярвам. Или му говориш нещо и той вика, абе това не е вярно. Какво означава това? Петър, ти лъжиш. Ти си един лъжец. И затова, когато не вярваме на Бога и говориме на това слово, което той го каза до пратил чрез апостоли, пророци, Моисей, и не му вярваме, ние го правим лъжец. От това е големия ни грах. Ние го правиме лъжец. Брат Димчо отива в Христо Ботев, събират се там, нали, ромите, нали, Господ ги благослови, няма значение, няма роми, няма българи. Който вярва, вярва. И той почвам да им говори. Говорим, говорим, говорим и те по едно време ми, байди му, чакай. Няма да те чакам сега, аз говоря, като свърша, тогава ти ще говориш. Байди му, чакай. Продължавам да говоря. Говори, говори, говорих и сега викам, айде вие имате думата. Байди му, ние изобщо не ти вярваме. Вика се, не уми удари кашама. Това го прекъсва. Ние изобщо не вярваме и не ти вярваме това, дето го говориш. И какво да правим с такива хора? Въпреки това, дори и да не вярват, казва Господ Исус Христос, но и да не вярвате, да знаете, че Божието царство наближи. Покайте се. Вярвате, не вярвате, да знаете, че то наближи. И ще има съд. И ще отговаряте за делата си, ако искате вярвайте. И нещата така отиват, че и толкова е важно това хората да повярват. Искам да се спра тук за този случай с Сара. Тя се усмихна, начало не повярва, но после повярва. На 90 години да роди и син. А и също така Авраам каза, как ще бъде това, като аз съм вече стар. Има ли нещо невъзможно за Господ? Има ли нещо невъзможно? Искам да ви разкажа точно такива случаи, на които аз съм свидетел. Най-напред, моята съседка Тотка, той я познава, брат Панчо, изплака един ден. Дойде у нас и започна да плаче. Леля ми живееше при мене. Към, защо плаче, бе, Тотка? Какво е, бе? Нещо болен ли? Баща ти ли? Кой е болен? Мъжът ти ли? Вика, ще ви кажа. От 7 години сме женени и нямаме деца. И свекървата умишлено ми отваря прозорците, когато спа, за да настина и да умра, за да може, защото аз съм ги лишила от наследници.
Но не бой се, бе, Господ ще ти даде тебе. Повярвай, Господи, Господи. Кво да прави? Моли се, Господи. Моля те. В Библията има толкова много случаи, нали? Детенцето Самуил, Елисавета, родителите на Дева Мария. Не са имали дълго време деца. Не бой се. И мина известно време. Молихме се ние за нея. И тя обеща обаче, че беше ходила там в манастира Свети Илия, сънувала сън, че отива в манастира и там имаше един монах, дядо Методи, беше тогава в манастира, той ни подал един букет със светя, със роди. Викам, това е отговор на молитвата. Вярваше по... Ще забременеш и ще родиш. И тя ми каза, ако се случи, ще кръста, ако е момче, Илия детето, ако е момиче Илияна. И се случи, забременя. И роди момче, ама не го кръсти, Илия го роди, кръсти го Светослав. И той Светослав, като порасна, идваше дома у нас и вика, боли ми коремче, себе ще бълбе, що ми го кръсти Илия? Сега Господ, ако ми даде друго дете, ако е момиче Илияна, ако е момче, ще бъде Илия. И верно, хората обаче в селото, понеже 7-8 години, те 8 години, каза, а, родила, вземала го дом майка дете и се прави, че го е родила. Обаче, като забременя втори път тотка, вика, взимам в количката Светослав и с корема пред всички улици на Извор, на лево, на десно, да види цялото село, че не ги взимам от детската градина. Дойде един свещеник дома, отец Петър, и аз му разказвам историята с тотка, той каза, абе, бега на ми говори, аз знам как се правят деца. Не вярва. Ето го, не вярва. Не го вярва. Дойде Сашка, сестра Сашка от дружба. Брат Петре, моята дъщеря е в Германия. 10 години вече иска да има деца, нема деца. Добре, сестро, донеси една дрешка, тогава ще се молим, я прати в Германия и вярвай, че твоята дъщеря ще има син или дъщеря, не помня да ви казах син, но обикновено им казвам син, ама някой път стават и момиче. Молихме се, ние прати тя дрешката, дойде и казва, брат Петре е бременна. Роди момче дъщеря и в Германия, дойде пак на дружба и казва, брат Петре, искам сега да се молиме, роди момче, да роди сега и момиче, да има и момче и момиче. Тя иска ли? Не иска. Ма не може да се молим. Тя трябва да иска. Тя трябва да поиска. Много доволна от всичко това. Обажда се брат Стоянчо от Германия. 12 години имаме едно момиче, и искаме да имаме още едно момче или момиче. И къде ли не ходихме, кво ли не правихме, лекарите казват, нема да стане, това е положението, нема да имате повече деца, свършено е, успокойте се. Молиме се ние за Стоянчо и за Ели. Мина известно време, те ми идват на гости и носят едно бебе със себе си и го сложиха на масата. Ето го това, за което вие се молихте там на дружба. Ето го, Господ го даде и го сложи на масата. Но след една година роди още едно. За това, което лекарите бяха казали, няма да стане. Отиваме с брат Димчо в Хисара да се молиме на брат Кръстил за майка му болна от рак. Молиме се ние за изцерението, седнахме, дойде едно семейство от техни приятели, Валю и Деси, и казва, бе, ние сме женени толкова време, нямаме деца, молиме се, може да се помолите за нас. Ами викам, ще се помолиме. Господи, ти отвараш отрови, ти затвараш отрови, където ти отвориш, никой не може да затвори, където ти затвориш, никой не може, не знаеме защо.
каква е причината, но ако има наследствено обрънение, молихме се за Деси и Валю и пак нова новина. Деси е времена. Роди едно момче, кръстиха го Христо, донесе го на болена ливада, вика, ето го, за което докторите казаха, няма да стане, ето го. Ето го, обаче свекървата и казала, те свидетелствали, и брат Петър и Димчо дойдоха, молиха се за нас и така, за то Петър веле ще види, той ще ви вземе апартамента, то не става така. Колко пари ви взема за тая молитва? Нема пари за молитва, нема пари. Но 8 или 9 години се молиме за Елия. Нали? Вие знаете, за Елия и Антонио. Елия и Антонио се молим 8 години. Нямат деца, лекарите така няма да стане. Накрая казват на Елия, разбери, трябва да ти направим операция, трябва да махнем там яйчици или какво. Нема да имате деца. Разбери, 0% възможността за бременна. 0%. Ние продължаваме да се молиме, защото вярваме, че нема 0% при Бога. И Елия за бременна роди момченцето Теодор, кръстиха го Божий дар, занесе го на лекарката, тая, която е казала 0% и вика, ето го. Ето 0%. Ао, ама какво? И когато Елия е говорила и случая е свидетелство, за това трябва да се свидетелства. Като казваме, че трябва да се свидетелства, за да може други да се насърчават. Димитър, който е тираджия, пътува във Франция, той ни слуша постоянно. И чува това свидетелство и ми се обажда по телефона миналата година. Брат Петре, слушам там едно свидетел, едно момиче, една жена, така. Абе, моята снаха не може да забремене, бе. Толкова години по Америка са, по не знам къде ходиха, не може. Помолете се и за нас. И ние се молиме. Молихме се на Болина Ливада. Тя каза, некакво име, знам, че двойно име, нали, ама нещо гръцко мисля, че беше и Мария, но то е Мария. И за сина му, молиме се, миналата седмица се обажда, брат Петре, имаме новина, хубава новина, кажи ми, брат Димитре, имаме си внуче, аз питам момче ли, момиче, той пак, внуче, защото ако е момиче, ще е внучка, ама аз не загрявам, нали, внуче. Имаме внуче. И така, това, което е станало с Сара, става ли днеска? Как става? Когато повярват, когато той и тя повярват, че ще стане. Че ще стане. Ето, докторите говорят едно, ама става друго. На Елия говорят, 0% за времена. Тя обаче вярва, че няма 0%, а ще има 100%. Ето го, 100%. Теодор е жив и здрав. Така е за всяко нещо. Така и с изцелението, така и с благословенията. Трябва да ги повярваме, да си ги представиме, че ги получаваме вече като наживо и тогава ги получаваме. А когато искаме доказателства, да видиме, нема да стане, защото като видиме, то вече не е вяра. Това не е вяра. Трябва да приемеме нещата, които са говорили, които са говорили пророците, Моисей, апостолите, Господ Исус Христос, това, което е говорил, че е така, че това е самата истина, че не може да се съмняваме. А когато се усъмняваме, връзката с небето се прекъсва. Нали, имах там едно видение за това, че разговарям с... виждам, нали, Господ Исус Христос, тронната зала в небето, и Исус, аз стоя там пред една дъга, Исус ме посочва и казва, той има много хубави картини. И аз казвам, Господи, какви картини? Аз си мисля, че аз съм художник, нещо да рисувам такова.
Какви картини? И тогава се чул звук отдолу, под небето. Крясът се е като на рок-концерт. И от тронната зала излезна глас, който каза, когато се усъмните в нещо, което Исус е казал, или Исус казва, връзката между вас и нас се прекъсва. Когато се усъмните, това ми е най-големата трагедия на християни. Говориме го, четеме го и не го вярваме. И като не го вярваме, каква полза? Връзката се прекъсва. Абе, моля се, вика, ама чувствам, че нямам връзка с Бога. Молиш се, ти се молиш и не вярваш. И не го вярваш това, дето го искаш. Не вярваш, то ще стане. Не вярва. И като не го вярваш, не се получава, връзката е прекъсна. Затова вярата е толкова важна. Но вярата трябва да бъде, да върви заедно с любовта. Иначе, ако няма любов, не се получава. И ние трябва да обичаме това. Той, на когото се молиме и вярваме, че Той може да ни благослови. Че иска да ни благослови. Както онзи прокажения казва, ако искаш, можеш да ме очистиш. Искам, бъди очистен. Ако искаш, значи Той не вярва, че Бог иска. И много хора не вярват, че Бог иска да ги цели. А Той иска. Това небето се радва на тия, които са в нужда. Които имат нужда, но те се радват. Не съм дошъл за праведни, а за грешници. Здравите нямат нужда от лекар, а болните. И той е лекарът, който идва тук на тази земя. И така в Чехия повярва един брат Никола и жена му Росица. Те редовно гледат нашите предавания. И аз им разказвам, ние ходихме до Чехия, как ние сме започнали да се молиме. Четеме Марка, 16 глава, 17 стига, повярвай, че ще ги следват тия знамения с името ми. Те изгонват бесове, ще говорят нови езици, ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват и аз им казвам, дай да видим това слово дали работи. Ние го говориме, дай да видим дали работи, да съберем и да се молим. И събрахме се, казах там на сестра Мара Вирчева, те се събраха там 5-6 души, болни, всеки има проблеми, един болен от жоска, един болен от не знам какво. Янко, сина е болен от язва. Молехме се, положихме ръце върху тях и всичките оздравяха. И всичките оздравяха. Работи ли това? Работи. И сега, вчера ми се обажда на рождения ден, за съжаление, ми е развален микрофона, не можахме да се разбереме, но ми пишат по скайпа, започнали са в Чехия, да полагат ръце на болни и да ходят от село на село от града. И Бог лекува маса народ там в Чехия, Господ ги изцеля. Работи, ама как работи? Ами като го приложиш на практика. А ние какво вярваме, че трябва да има един човек, или Миланов, или Петър Велев, или един човек, който да се моли. Ама молете се един за друг, молете се за децата си. Ето разказах на брат Иво, отивам в Баптистката църква при пичето, децата и болни. Баща и пастир в църквата. Баща е пастир. Мъжа и дякон. Ама викам, молихте ли са тия деца, бе? Положете ръце, помъжете ги, а ние не имаме такъв обичай. Ма нема обичай, има Слово Божие, оставете ги тия обичай. Трябва да има специален човек, който да ги помаже. Специален, така и православната църква трябва да е свещеник. Обаче тук в Орландовци църквата, сестра ми разказва някакъв пример там, нали детето и на една жена детето болно, висока температура, тя взима малко масло от кандилото с една свещ, в името на Отца, Сина и Светия Дух, бъди здраво и детето оздравя. И той каза, свещеник, аз нямам такава вяра, както тая баба е повярвал. Но защо нема? Защото не се практикува. Друг случай пак такъв свещеник казва, ела, тука, че детето ми умира. Абе, викай бърза помощ, бе. Ама не ми трябва бърза помощ, за теб да викам да дойдеш. И свещеникът казва, абе,
Ти ме викаш, ама дете, що ме толкова зле, не дай си Боже да си замина и после какво ще прави? Няма да си замина детето, ела тога да се помолиш. Отива той, той моли се за детето, помазва го и детето оздравява. И този свещеник ми каза, аз не вярвах обаче вярата на бабата. И колко пъти Исус каза, твоята вяра ти цели, твоята вяра ти цели, твоята вяра ти цели, твоята вяра! И тая вяра Господ иска да я имаме ние и да му имаме доверие, че това слово е истина. И че сме го изпитали, сме вкусили и сме видели, че това слово е истина. И нема нужда да чакаме, ама и това се отнася и за мене. Това се отнася за всички нас, за всички нас от нас. Когато имаме проблеми и се разболееме, първо, народа, който не вярва, първата му работа е да извика бърза помощ. Но не се получава. Тогава отива на екстрасенс, пак не се отива на врачка, не става. И накрая отиват в църква. Накрая вече, а трябва да бъде обратно. Щом имаме проблем, болни сме, какви първо при Бога. Ако отидем първо при Бога, той може да употреби и билка, може да употреби лекар, може да употреби каквото той намери за добре. Обаче, ако не отидем при Бога, лекар, билката може да не подейства. А тук има едно такова отношение в евангелските, нали, среди, че само при Бога трябва да ходим, никакви билки, никакви лекари. Това не е правилно, защото ние виждаме, че има случаи, когато такива хора пострадаха. И то много сериозно, защото отказаха да потърсят лекар. Имаме два такива случая, едно детенце, един брат Георги в Младост. Не е добре, болен е, идват, събират се там от Божия църква, молят се. И там дойде един пророк и казва, ако потърсиш лекар, ще умреш, ако не търсиш лекар, ще оздървееш. А той почина. И като дойдоха лекар, ти му направиха, нали, изследване какво е, що каза, че е умрял от пукана апандисит. И ако беше отишъл на лекар, всеки да го оперират апандисит и се спасява. Така че понекога пише в Библията, и от лекаря има избавление, защото и него Господ го е създал. Но трябва да отидеш и при него с вяра. Отиваш при лекаря и аз не ти вярвам. Ели това учение за негативните, това по Америка се говори, не правете негативни изповеди. Никакви негативни изповеди. Отиваш на лекар и той те вижда, какъв е проблем, ми чувствам се отлично. И за кой си дошъл, като се чувстваш от мен? Еми аз съм добре. Какво искаш от мен? Ами трябва да кажеш какво те боли. Не се плашете. Това е едно лъжливо учение, че ако кажеш боли ме кръка или главата, вече ще те заболи главата. То те боли. Няма какво да го криеш. И лекарът трябва да вземе мерки, да види какво да направи. Но пак с вяра. Сега Панчо ми се усмихи и вика, никакви лекари, после молитви всичко се оправя. Глад! Чрез лекарска грешка Бог се прослави в живота ми. А, ето, па лекарска грешка, Бог па и грешки, това лекарите правят. Грешка за него добро. А за него добро. Щупен крак, вика, здрав ти е кръка. А той вика, здрав ти. А той се прослави. И ти, повярвай. Без гипс, без нищо. И без супрак. Нищо. С покой. И наистина с пост и молитва. Много. Това е истина. Много често Господ говори на сън, говори в нощно видение, когато хората дремат върху леглата си, за да ги изведе от някакво зло намерение, да ги избави от болест или от поражение с меч, или да ги извади от гроба. Човеците обаче не обръщат внимание. Това го пише в книгата Йов. Човек, Бог го обори, но човеците не обръщат внимание. И тогава идва болест, идват други неща. И ако се намери ходатай, един на хиляда, ако се намери ходатай, Господ казва, върни го от гроба. Намерих откуп. И той ходатай е Господ Исус Христос. И има такъв ходатай, денонощно при Бог. И когато той ходата и каже, смили се над Иван, над Петър, над еди кой си, смили се, и той каза,
освободете го от гроба, върни го в живота, върни го, но трябва да дойдеш при него с вяра, да поискаш, да викнеш, Господи, смени се за мен, умирам, Господи, ето ме, помилвай ме. Напоследък виждаме доста хора веха изцелени, нали, обаче какви хора са изцелени, които сега идват. Изцелени от различни заболявания. Напоследък 3-4 души Господ ги изцели от дискови херми. Едното момиче, даже лекари си казали, това е болест на Бехтера, чака и пълна парализация. Така са и успокоили тия доктори, че тя трябва да чака пълна, пълна парализация. Молихме се за нея и тя каза, огън се запали по гърба ми, целият гръба и болките изчезнат. Вие видяхте тази Антуанета. Антуанета ме наблюдава, аз се гледам като говоря, тя ме гледа в очите, викам, тази жена има вяра, чай да слеза долу да се помоли. Айде да се помоли за теб. Знаете, че беше с патер. Помолихме се, както си се молихме за нея, положих ръце върху нея, молихме си и тя, болките изчезнаха. Вишом са изчезнили, айде викам тук марширувай предавон. А тя вместо да марширува, почна да тича, да тича, да скача и после като четех за този парализирания пред храма апостолите Петър и Йоан и забелезах, че и той скачал в притвора на храма, там скачал като не и остави патерици, зарезали там. Един след друг такива хора беха освободени. Но те дойдоха с вяра. Разберете го. Без вяра няма да става. Защо? Защото ето тук го прочетах. Който идва при Бога, трябва да вярва, че Бог богато възнаграждава ония, които му имат доверие, които му вярват. А които не му вярват, няма да става. Които не му вярват и какъв е номера на дявола? Защо кара хората да не вярват в Бога? Защото им казват, че са грешници. Ти какво си въобразяваш? Как така? Тебе ли ще чуе Господ? Тебе ли ще чуе? Трябва някой специален човек да се моли за тебе, да Господ да го чуе. И забравя това, което в началото ви казвам. Здравите нямат нужда от лекар. Болните имат нужда от лекар. А той, Господ е дошъл тук като лекар да лекува болните. Отивате ли на лекар, когато се разболеете и да си мислите на вратата му? Абе, той лекар няма да ме изцели мене, защото аз съм грешник. Мислите ли за греха, когато отивате при земен лекар? Некой от вас мисли за греха. Ма аз съм грешник, как така той ще ме изцели този лекар? Но въобще не мислиш за грешни, за грехове. Остави ги греховете там. Господ ще ги е забравил. Той е писал там. Забравил съм греховете ви. Не се връщайте назад. И това е проблема на днешния християнин. Бог няма да ме изцели, защото съм грешен. И какво като си грешен? Защо няма да те изцели? Защо да не те изцели? Ще те изцели. И сега тук, нали, говорим, брат Антонио, понеже има проблеми с краката, то едно, то друго. Ама виж сега, брат Петре, Илия Миланов се моли за неверващи хора, Бог ги изцелява. Не знам дали са неверващи. Не знам дали са неверващи, защото аз знам, че има хора, които не казват, че са вярващи, но са вярващи. Те вярват, че ще получат изцеление. Те вярват, че ще получат изцеление. А има християни, които могат да ти кажат цялата Библия на Исус и не вярват, че ще получи изцеление. Защо? Защото той е грешник. И колкото си грешник. Той, който е изцелен, да не мисли, че е светец и че тия, които Господ ги изцелявал и доведоха при него от цялата област, от Йерусалим, от Юдея, от Самария, даже от Сирийската, доведоха при него болни, хванати от бесове и всичките ги изцели. Така е записано. Е тия не беха ли грешни? Те всички светци ли беха, дето ги изцели Господ? И всички да ги изцели. Защо сега не става така? Защото сме теоретици на християнството,
цитираме цели глави от Библията, а когато трябва да се помолиме, не вярваме, че ще стане. А то не може да стане без вяра. А без вяра не е възможно да угодим на Бог. Въобще не може да угодим. Не вярваме, че Бог ни обича. Не вярваме, че Бог ни е наш небесен Отец, а се молиме с Отче наш. Даже се карат с мене, като казва, аз някой път се моля и казва, в името на моя небесен Отец, Сатана напусти този човек. И той идва да се препира с мен. Чакай бе, ти да не си Божи син. Ами, Божи син съм. Ти молиш ли с Отче наш? Моля, ми и ти си Божи син. Е как, ами те така? Нали се молиш? Отче наш. Какво значи Отче наш? Татко. Татко наш. На български татко наш. На кого викаш татко? На баща си. Той е баща, наш баща. Той не е баща. И така ли викам? И така? Така. Отче наш. И затова е необходимо да вярваме това, което, когато отиваме при него, че той първо може да го направи. И второ, че иска да го направи. Че иска да го направи. Че иска. Че иска да го направи. Бог иска да го направи. Иска да ни изцели. Ма иска, разбира. А, ето, това иска. Брат Христо, ако твоите деца са болни, ако са болни твоите деца и дойдат при тебе и ти си професор, доктор и казват, тате, болен съм, и искаш ли да ме изцелиш? И ти ще кажеш, не искам. Ще кажеш ли, не искам да изцелиш сина си? Не. Е, ми тогава. Тогава. Ама аз съм грешен, тате. А е, син е грешен, си ама си ми син. Кво да те прави? Ето, на Панчо сина му сега се е разболел от грип ли е? Какво е, настинал е? И Панчо, искаш вирус? Ама искаш и да оздравее той? Еми, искаш, разбира се. Еми, Бог иска да оздравее. Ама някой път е непослушен, нали? Не винаги те слуша. Общо, това иска от нас Господ. Да вярваме, не да се правим на въросани гробници. Не да се правим на много големи светци. А иска да му вярваме, да му имаме доверие. Кажи, бата. Да, казвай, ако има въпрос. Въпросът за греха. Сега, за миналите грехове, да, очистени, простее. Ама за тези, които извършваме ежедневно, как да не се чувства човек грешен? Ежедневно с нещо, за нещо съвестен и разобичал. Примерно, за мене, това, че съм предпочел вместо да отида на богослужение, отидох на един турнир на шахтурнир. Примерно. Предпочитам и съзнавам, че върша компромис с... тук се говори за умишлени. Разобличение винаги можем да имаме на среща си. Нали, което ни прави да се чувстваме в едно и в нещо си грешне. Нали, грешне. Никак не е лошо да се чувстваме. Не послужа. Да, това е така. Но това е, да не кажа ежеминутно, но... Ежедневно. Виж какво, Панчо, за тия неща, като се помолиш, Господ ти ги прощава. Сега представи си, че твоя син Пинско, ти искаш той да дойде тук, а вместо тук е той отишъл на матч. Да, ей, като се прибере вечерта, ще го биеш ли за това, че е отишъл на матч? Малко ще му се разсъди. Нали? Ама, това е, трябва да внимаваме много с това, нали, в събота ви казах, нали, една моя роднина беше в Англия, там се роди детето и порасна сега, слава Богу, добри са тия деца, чудесни са, но там тя е научила англичаните, от англичаните, нещо, което тук ще ни е ужаси, ако го чуе, види, ще го отвърли. А англичаните проповядвали в църквите си на хората. Моля ви се, престанете да възпитавате децата. Вие съгласни ли сте?
Престанете да възпитавате децата, проповядват по амбони. Какво да правят? Започнете да възпитавате себе си. И като възпитате себе си, децата ще ви подражават и ще бъдат възпитани. Ако не сте възпитали себе си, каквото и да говорите на децата, те гледат от вас и копират от вас и няма да бъдат възпитани. Има и истина в това, но но не е. Не е пълна. Много е правилно, защото първо човек трябва, както във всички поговорки върви това, първо да извади гредата от собственото си око и тогава слабите в някой друг. И когато сме лицемери и обучаваме децата и ги получаваме, ма те не виждат, че правим един коси, ние самите, пък виждат и други възрастни, пък виждат и по-важни хора и шефове, и господари, и други. И съответно се съобразяват с това и виждат, че е успешно. Това успява в света. Че няма проблеми, не има резултати добри. Да. И тогава възпитанието върви в аспекта на тези примери, които им се дават. Много е правилно, че първо себе си трябва да възпитаме. И тогава... Не, и двете трябва да споделяме. И двете, но... А не да спрем да ги обучаваме. Да. Не да спрем. Не само обучаваме, ами възпитаваме. Ама първо себе си. И да ги възпитаваме. Не, първо ние никога не можем да бъдем да ставим съвърт. Идеал. Идеални. Трябва да се става. Аз бих предложил и така го правя с сина си, с който ми има абсолютно доверие във всичко. Аз не скривам от него слабостите си, дори ги изповядвам. Дори ги изповядвам пред него. Малко раничко... Той ме пита като дете. Малко раничко се изповядвам сега. Викам, правил съм, но не е имало, и не е имало кой да ми каже, че не е добре. Или пък аз съм бил вироглав, и сега дъра го очивите плодове. И не искам това да се случва и с теб. И това е начин, така че... и друго нещо. Говорихи си ли писаните пей свободно? Докато правих първите си така стъпки във вярата, след периода от 20 годишен период, когато бях атеист, когато трябваше да запознавах невярващи мои тогавашни приятели с християнските ценности, се питах, така, в мене възникваше този проблем, като нещо, като че ли, за да ме възпира, казвах си, добре, аз, който съм грешен, как мога да се показвам сега пред тях, пред тези хора, да им проповядвам, като самият аз съм още много грешен. Ами проповядвай Господ, не себе си. Да, именно. Това исках да кажа, че дори съзнанието за това, че сме недостойни, като че не сме добър пример с делата си, и това се знае от тези, на които благовестваме, това не бива да ни възпира да благовестваме. Така, иначе попадат под проклятие. Ти трябва да им кажеш. Аз ви говоря и показвам и не гледайте на моите... Така. Аз съзнавам, че съм... Гледа на човека, попада под проклятие. Проклет, който гледа на човека. И има пример от него. Да. А им проповядаш и тут. И проповядаш, се радваш, че си повярвал. Аз вярвам, че има Бог. А може да си идеален и като не вярваш, че има Бог, каква полза? Ама не може да бъдеш идеален. Значи това е лъжа. Който каже, че той не е съгрешил, апостол Иоанн казва, че е лъже. Човек, който каже, че не е съгрешил, е лъжет. И не само лъжет, но прави Бога лъжет. Понеже Бог казва, всички съгрешиха
извършиха гнусни дела. Това е Божието Слово. Всички са греши. И негодни станаха, защото извършиха гнусни дела. Това на праведен нито един. И, има един праведен и това е Исус. Само един. Само ти, Господи, си праведен. Това е. Не се лъжете, че трябва да станете много праведни, та Господ да ви чуе. Напротив, когато си грешен, извикай от калта, паднал си и ставай. Задачата на Христа не да става и пише. Праведният седем пъти пада на ден и става. Нечестивия един път падне и отива в погибел. Защо той не иска да стане? Не иска да стане. Паднал си, заставаш пред Бога, Господи, това направи, това, ето ме, моля ти се, прости ми и той ти прощава. И той ти прощава. Това е. Защото скоро брат Христо ми пита, кой човек е праведен, дето ще живее чрез вяра. Ми праведен е това, който чрез Божието правда, чрез Божията жертва е поръсен с кръвта на Исус и оправдан. Той е праведен. Иначе няма праведен ни един от човек. И това е оправдан. И той е оправдание вече, като вика към Бога, с вяра ще бъде чут. Но ако се е отклонил, откъде се е отклонил? Отклонил се от любовта. Не обича Бога, не обича ближния, зловее и вика, само сме ние. Ние сме и мрази останалите, няма да го чуе Господ. Защото той вече не е в любовта, той е в омраза. Той е в омраза. Знаем какви поражения са дали тая омраза в църквите. Война между католици и протестанти, война между католици и православни. Полша и Русия, Паруса и Украина. В страшни войни са били и са избили маса народ, защото те искат да станат руснаците православни, а руснаците искат да станат поляците, т.е. обратно. Поляците искат да направят руснаците католици, а руснаците искат да ги направят православни. И се избиват едни и други. Православни, Господ е с нас. Не с вас, когато отидете да убивате. Моя дядо ми разказваше, нали били са на Балканската война, на фронта. Гърци, сърби, българи заедно. И след подписване на договорите се скарват с гърците. И сега ние сме вика на една височина там. Българите сме заели една височина, а долу вика са гърци. И свещеника обикаля и ни кади войниците. Господи, и се моли, дай победа на българското оръжие. А гледам долу в долината, вика гърците, и там един вика поп, обикаля, така, нали, така каза дядо, види свещеник, ръкомаха вика там с това и вика, дай победа на гръцкото оръжие. И аз вика съм прост селен и викам, Господи, какво ще прави сега? Една молитва отива от българите, една от Гърция, какво ще слушаш? Кого ще слушаш? Какво е това? Омраза, сега се омраза против гърци, гърци е против нас. И отклоняваме се, когато напускаме любовта. А Бог обича гърците, обича и българи. И не иска да се избивате ни други. Не иска да се избивате. Но за съжаление това е историята. Много народ е загинал от тия религиозни войни. И ние сме прави. И затова сега ви казвам го, нали, това е свещеник, който е в Чикаго, той ми каза, като беше студент в Петре, в семинарите и в Богословския, в Духовната академия беше тогава, се подготвят еничари. Еничари, чуваш ли какво ти говоря? Еничари, които трябва да мразят католици и протестанти. Трябва да мразят българите. Не в Богословския факултет. Моля? Не в Богословския факултет, а в Духовната академия. Вероятно в семинарията и към момента митрополитите обучават по този начин свещеници и други, които ама щават. Той беше в Духовната академия и той каза, че и там е било така. Богословския в момента е. В момента не. Ама е така било по време на комунизъм. Със сигурност. Че само православни. И вика, това ще даде лоша и то дава. И то дава. И затова ви казвам, и то онзи ден,
в Благовестие този професор Янакиев каза: не искам от свещеници, богослови, професори да направят от мене мразещ християнин. Не искам да направят от мене един мразещ православен християнин, който мрази протестанти и католици. Той не го иска, това и аз не го искам. Нито искам пък там папата да ме направи мразещ християнин да мраза протестанти или пък някой пастир да ме научи да мразя католиците и православни. Защо да ги мразя? 1 милиард католици. И да ги туриме под един знаменател и те католиците са номинални, православните са номинални и за това, че са номинални, трябва да ги мразим. Еми не сме във вярата. В какво вярваме? На Бога ли вярваме? По какво още ни познават, че сме негови ученици? По това, че сме ревностни православни, че сме ревностни пенесятни, ревностни католици. По това ли ще ни познават? По любовта ви ще ви познават, че сте моите ученици. Ако имаш любов, помежда си. Е, аз съм обиколил, бил съм в много страни, нали, в протестантски страни, в католически, като видя един християнин, аз му се радвам. Даже като гледам матч там некъде и някой излиза на това католик, нали, тия испанци, там са католици. И се кръсти. И целува пръста, не знам, те така се кръстят. Аз го приемам като мой брат. Като мой брат, а не може да бъде твой брат. Бехме на морето една година по една църква, там едно селото в Ахелой, и дойдоха едни хора, влезнаха вътре и се прекръстиха. Свърши службата и ние изобиколихме там и казахме, вие сигурно сте християни, откъде се? Не знам откъде бе, но католици. Дойде свещеник, да, ама вие се кръстите обратно. Вие се кръстите обратно, покато се кръстат обратно ми човек. Абе, нали са християни бе, дошли са на църква. Той забелезва, че те... Гледат Христос от другата страна, не от нашата. И питаме един брат, свещеник, света Тройка. Защо ние православните така се кръстим, а католиците така? Ами ние се кръстиме така, за да не бъдем като католици. Точно така, да. За да не бъдем като те. А защо, викам, протестанти взимат Господна трапеза с безпрасен хляб, а православната църква некви изпрасен, некви ги месят там с зехтини и оливия. Ами за да не бъдем като евреите. Ама за да не бъдем като евреите, защото евреите Бог им е казал: нищо, само вода и брашно. Това е. Ама това е Бог го е казал, не са го казали евреите. Обаче това е по-добре. Да не бъдем като они, а ние да бъдем поп. Да бъдем само ние. И затова вярата трябва да действа с любов към тия хора. Били католици, били православни, били. Може, трябва да се молим за тия хора. Сега като дойде някакъв тук, при нас, че е бил протестант или католик, или ми ще се молим и за ми. Ще се молим и когато е католик. Може да не се молим за някой, ако дойде тук и каже, нали, не вярвам в Исус, или почне да хули Бога, или за такъв няма да се молим, защото няма да ни човек. А може да се помолим вразуми го, да се опомни, да се свести. Но и мисулманин да дойде, ще си помолим, ето идват при нас турци, знаете, за сестра не живе целия род, идваше сам. Събрахме, поканиха ме в отек, събрахме се, може би имаше 2-30 души, и повече бе. Един голем салон, турци. И ми дадаха думата да поговоря там с тек, и аз им казвам, започнах от това, както е писано в Корана, пише в Корана, че Исус или Иса Мески, Исус Месията, се роди от чистата девица Мариан. Това го пише в Корана. И тя е на почет между тях. За съжаление, между някои протестанти не е за почет, а при мюсюлманите е на почет. Нали, Света Богородица. Тук не смея да кажа Света Богородица. Наричате госпожата. Моля? Не,
наричате госпожата като, като кралица, като царица. Госпожата. И те ги чув, че си говорят там турци. Е, това чел и Корана. Това чел Корана. Той е Исус Христос, за когото Мохамед пише, че ще съди живи и мъртви, че ще дойде. И това го пише в Корана, че Исус ще дойде, ще съди живи и мъртви. Той е Исус и проповядва. Да повярвате в Той Исус, защото Мойсей или вашия, вие го наричате Муса, ама Муса е същия Мойсей, е писал: Бог ще ви издигне и сред вас един пророк като мене. И който не слуша тоя пророк, от него Бог ще дири сметка. И така че вие, мюсюлманите, ако не слушате Исус, да знаете, че от вас ще ви търси сметка Господ. Бог ще ви търси сметка. Това е писано, това е писано и в Корана, писано и, и в Библията. И те слушат хората. А, не можеш да ходиш при тях, ти се осквернил. Не съм се осквернил. Не съм се осквернил. Отидах в Кипър. Ме поканиха в един дом. Бех събрали около 20 души. Турци. Турци. Ама турци, които са българ, граждани на България, но са заминали там и са се заселили вече там и вече си построили къщи, живеят там и си събират. не са от към турската, а от към гръцката страна. От гръцката, да. Ходихме и в турската. Има разлика, като влезеш в турската, какво да ви кажа, гръцката е по-уредена. И там се събраха вече, искат да чуят. И аз им говоря за вярата, обаче един там дядо измъкна един меч такъв, един нож и каза: при нас, ето тоя раздава справедливост. Един от внуците му каза: ти си ненормален, и тръгна нагоре по столите. И вика: остави го това. И аз му казах: какво прави с тоя нож? Каква справедливост раздаваш? Ти знаеш ли какво казва Библията? Какво? Ръка, която пролива кръв и нейната кръв ще бъде пролята. Е как така? Еми така, запомни ми думите. Ти си намушил внука си и си пролял кръв. Твоята ръка ще бъде пролята, да знаеш къде. Нема да бъде, ще бъде. И там имаше жена болна, явно аз не съм знал, че е болна. От рак, но после разбрах от Томи, ходи и вика оная жена при турци, дето си се молил, Бог е изцелил. А те ми казаха, тази жена иска да се самоубие. А тя е разбрала, че е болна от рак, иска да се самоубие. И аз се молих там за нея и гоних дух на самоубийство. Нали? Затова съм се молил. Дух на самоубийство в името на Исус, напусни и тази жена в името на Исус. И след това Томи отиде и ходил там, будили се го преди турци, вика: знай, че уна жена, дето си се молил болна от рак, тя оздравява. Но викам, аз не съм знал, че е болна от рак. Аз се молих да гоних там дух на самоубий. И сега той турци не видял. Нали? Ето, сега вижда. Ако повярва, ама ако не повярва и да види, ето Исус казва: толкова чудеса направих между вас. Ако не бех ги направил, грях не бих те имал. И пак не вярват. Става въпрос за юдеите на времето, по времето на Исус. Така че и да стават чудеса между нас, ако човека не вярва и закоравел, той си го обясни. Ами екстра сенсия. На мен са ми казвали тук от Баптистката църква. Брат Петре, ти си екстра сенсия. Никва дарба немаш. Ти си екстра. Не съм екстра сенсия, екстра сенсия. Работи с енергии, работи с сили космически, не знам какви глупости там, което той има енергии, той има сили космически, ама не може и със сенса да ги ръководи, Господ ръководи тия сили и енергии. А ние се молиме на Господ и Господ ги изцерява, не ги изцерявам аз, не ги изцерявам. Не знам, Панчо дали беше във Франция, като в една църква там. Ай ти вече на време ходеше на работа, дето тая жена беше изцелена от рак в тая църква. А взети е италянин, пастир е италянин.
Рио ли беше? В Рио, помниш ли си името на Северна Селница? Не, Рио на Пат. Към центъра беше ли? Към центъра беше ли къде на Пат? Не там, тая големата, дето ти... А с тебе ходихме, не е в нея. И там сестра Данче говори на французите, ме представя, кой съм аз. И като в тяхната църква ли? Моля? В тяхната църква, където... Не, не е в тяхната, в друга църква. А, друга. В тяхната беше това Жак, нали? Жак е в тяхната. И ме представя 15 минути, говори, ма аз не знам какво говори. Тя си говори там на френски, аз не знам. Знам само Ладор и Лафенетър. Врата и прозорец. Това съм учил в гимназия. И говори 15 минути и ми дава думата. Дава ми микрофона и аз казвам, брати и сестри, радвам се да бъда между вас. Може би сестра Данче ви е информирала, че ние се молим за болни. Но искам да ви кажа, че лично аз не съм изцелил нито един човек, дори болен от хрема. И цялата църква почава с мен. И Данче дойде. Абе, 15 минути ти пара реклама, вики ти всичко, всичко, всичко срина, вика сега. Не си изцелил човек болен хрема. Ама така бе, сестра Данче, бе, Бог ги изцелява. И почнах след това да им говоря, викам, Бог ги изцелява. И тогава, ето, каза ми, че аз не изцелявам, Бог ги изцелява. И с това ми се молихме за едно момче, такава момиче, алжирка. От Алжир беше дошла, краката и черни. Понеделник влиза в болница и се казали, че трябва да й решат краката. Като на тая на... Тя почина. Почина ли? Ей, Бог да е почина. И ние с това ми се знахме двамата, молихме се за това момиче и то дойде на другия ден в квартирата. И скача там в коридора, ама ние не разбираме, не знаме. Скача в коридора, говори нещо на алжирски, на арабски. Квартирата? В твоята квартира, в която дойде в коридора. И подскача там и скача с краката, ние да се чудим какво става. И се обадим, дойде някакъв нейн познат и приятел, който е алжирец, обаче във Франция живе. И превежда на Пламен. Той Пламен, колко знае френски, не знам. Не знам. Но разбрахме накрая, че на другия ден отишла да влиза в болница да я оперират и лекарите казват, няма да има операция. Артериите, вените, капилярите пулсират, има оросяване на краката, няма да се прави операция. Няма да се прави операция. Да, ама тогава, когато аз казах, че не съм изцелил човек от хрема, ама аз и ние с Пламен ли изцелихме? Ние ли изцелихме? Да изцелиш бюргер ли? Какво е там на краката? И Господ е изцелил. Ние се молиме, Бог е изцелял. И после той беше казал, тя станала в църквата и там скача и слави Бог. Тя християнка обаче. Християнка е. Тя е от Алжир, но е християнка. И пастир италянец бил там, казал, нема да ги хвалиш българите. Тия българи, тук 80 българи, дойде сринаха авторитета на България. Е това го е казал. 80 българи са сринали авторитета на България в Лион. Не знам кои си ти усети. Нема да им... В случая става дума за авторитета на Господ, а не на българите. Абе, не знам каква е работата, Панчо беше там. Не, не, говорим за втория случай с изцелението. Не, да не слави, да не прославя българите, що тя казала. Двама българи се молиха за мен и Господ ме изцели. Няма да слави, да прославяш българите. Обаче, Бог направи така, че се разболя тъщата му. От рак на белия дроб. И тогава той замина за Италия и Данчето ни заведе с Пламен. Направихме отричане. Тя седеше до една бутилка, кислородна бутилка с две тръби тук в нозрите. Диша, обаче голема вяра имаше тази. Мъжът и седи до нея и плаче и тя вика, ето го бе, аз умирам, а той бе, не бой се бе, нали цял живот се моли на Бога бе, нали цял живот
чакаме да отидаме в небето, бе, какво си се разревал сега? Той стана, отиде в ъгъла там. Направихме това отричане, тя превежда данчето за мирния договор, тя го прие с от сърце, повярва, прие го. Молихме се и на другото събрание, аз отивам там на събранието и погледнах на първия ред, така гледам хората и гледам тя да, лево там седи и се усмихва. А, какво стана, бе? Ами, превежда ми, нали, данчето каза, развитието на болестта спря, и аз се възстановявам. Мога да дишам и идвам на църква, слава на Бог. Връща се италянеца пак на това и косо ми, нали косо беше, да? Косо ми каза. Абе, знаеш какво каза италянеца? Извинявам се за думите, които казах за българите. Трима души българи дойдоха тук в Елион и ходят по църквите и възстановиха авторитета на българите. Ние трима души са Панчо, аз и Пламен. Възстановили сме авторитета, Косо ми го казва. Извинявам се за думите, които казах, че 80 българи са сринали авторитета на България. Еми сега тоя, дето е бутнал жената в Германия, сега това България ли е? Дето е бутнал жената по стол. И сега германците си дават мнение за българите, че сме такива. Ама отец Антони отива в Германия да намери тази германка, да разговаря с нея, да й каже, това го дадаха по новините, да й каже, че това не е България, че това е единичен случай, но той е затворът. Е да, ама той носи името граждани на България. Трябва да внимаваме. И ние сега, когато ние сме, казва апостол Павел. Той майче е ром, докато го гледам мургаш. И сигурно. Ние сме посланници на Бога и Отца, казва апостол Павел. И като посланници на Бога и Отца ви молим Божето и ви помирете се с Бога. А посланник какво трябва да прави там в чужбина? Да излага България? И трябва да пази авторитета. Така и ние трябва да пазим авторитета на Бога, не да се правиме на... А се правиме на християни, а иначе дали сме християни, а хората гледат. И сега, едно момиче, онзи ден говорихме с него, се е запознало с един мюсулманин, който чете Новия Завет и казва, много ми харесва Новия Завет. Много ми харесва Новия Завет. Много по-точно, по-ясно от Корана. Много по-точно. Но трябва да ти кажа истина. Като чета Евангелията и като наблюдавам християните, вика в Англия, те са в Англия, огромна разлика между Евангелието и живота на християните. Огромна разлика. И това е препънка за мен, да приема християнство. Еми, истина е. Обаче ти няма да гледаш християните, а ще гледаш Христос. Това е. Ти гледай, говори му, викам той да гледа Христос, а не гледа християните, защото има християни и християни, които наричат себе си християни, но не са. Тия дето се избиват католици там и протестанти, нито католиците са християни, защото ги гледам по телевизията, водачката е една жена на протестантите в Северна Ирландия. Седнала пред телевизора, кръстосала краката си, бедрата и голи си извинени и държи един автомат. Вика, аз съм протестантка. Ще се справя с католиците. Така ли с автомата се справи? Та протестантка ли? Християнка ли е тази? Изобщо няма нищо общо с Христос. Ами тия са християни. Те си гонят някакви такива други цели, националистически или какви. Нека си се борят, обаче не да идват от името на Христос. Но това е истината, за съжаление. И затова е важно. Важно е как се отнасяме с чужденците. Как се обхождаме с те. Сега казва ви, като бех в Египет, там търговският е стал. Абе, какво им праща ти араби? Абе, теб те уважават, мен не ме уважават, нито ми слушат, нито ми, теб те уважават. Какво им правиш? Викам, нищо не им правя, само ги уважават.
Само ги уважавам. Аз не ги уважавам. Е, как ще ги уважаваш, викам, като ги псуваш на майка? Ма те са цигари, бе. Не са цигари, бе. Те са човеци. Той усеща тона, с който му говориш, може да не знае, а може да знае, като го псуваш на майка, защото те бяха пошлали да учат руски дави и знаят за какво става дума. Ние бяхме в Германия там, един германец говори там. Нещо ли обяснява, че е бил в пленен от руснаците в Украина и той е купал метрото на Киев и 5 години бил пленник и не знам какво не годуваше. И почна да говори за нас българите нещо и говори, вие българите, защото като чуят, че сме българи, променят си германците. Защото те ни слушат какво говорим и мислят, че сме руснаци. Влеземе в някои вързи, питаме дали това, да е, те се обръщат с гръб към нас и гледат там и ни обръщат. Е, така. И като им кажем, абе, господа, ние сме българи. А, българи са. А, добре, кажете, щом сте българи, променят се. Защо са настроени против руснаци? И той, германец, говори нещо хубаво. Той говори за нас хубаво. И там един от нашите българи му вика, подобна радост и на майка ти. И той германец е едно се вика, никс мамата. Те знаят. Никс мамата. Постоишко знаят. Ма вика, чакай да се разберем. Ако ти ни благославяш нас, нека да има подобна радост и на майка ти. Ама отде да знам дали ни кълнеш или ни псуваш. Затова казвам подобна радост. Ама те разбират и знаят. Никс мамата. А и сега той е сега. Самия му тон, като говори с теб, или враждебен, те го усещат. Те го усещат. А където влезе, аз може да го чита това за мюсулмански поздрав. Салям алейкум. Дали? Мир вам, салям алейкум. И като им кажа в завода, ма саляма, ма салям. И на тебе мир. А то е мир вам. И те, като им кажа мир вам, и те ме приемат, отварят, водят ме, поят ме с кафета, с чайове и нищо. Аз не съм ставал мюсулмани. А като ги напсуваш, какво ще става? И ще те гледат накриво и може да ти продадат такива лагери, търговски отишъл да си купува лагери на полната част на Реното. И те му нали казали, там за Рено, еди, спил си, еди, стоци, той си купил лагерите и ги носи да му ги сменят. И викам, тия лагери не стават за количка вече. Това са износени лагери, гледай се, а тропат. Така ли? Качвай се с мен, отиваме ние там и пъде. А ти си ми дал, вика, износени лагерите ми, износени. Аз ти предложих лагери и ти казвам. Тия лагери струват 10 долара, а тия струват 50 долара и ти си вземал 10 долара. Ама вика, аз тия ги вършам, защото не става трябва. А, не мога да ги вършнеш, аз съм ги продал вече и съм ги отчел. Ако искаш лагери нови, ето тия са нови. Тия са нови. Купиме нови лагери, сменихме ги. И го разказва това тук на роднините си и отиваме ние на морето с Томи, сядаме там на брега и сяда до нас един човек, почва да говори, а бе, Войчо ме вика, търговски вика в Египет, и тия араби, тия вика цигари, тия араби му продава и вика такива износени лагери. А бе, викам, как се казва Войчо? Ами добри, а добри, добри си, да. Еми аз знам този случай, аз съм ги слагал лайк. Е как? Е ти така? Е така. Ама верно ли е? Ама верно е бе човек, бе верно е бе. Такива случаи има в живота, не един и не два. И хората мислят, че това ги нареждам аз и ги гласям. Нали ги нареждам като той отива в Скопие. На един адрес там. По време на земетресение. Обаче там няма блок. Блока е изринат и засято с трева, защото земетресението го съборило и хората ги няма. Къде да го намерят?
И се викам, Господи, къде да го намеря това Христосе? И върва по моста на Вардера там и викам, Господи, къде да го намеря това Христос? И по едно време той срещу мен застава и се смее, така и наведе си и се смее. Гледам го Христо. А, но... ти го познаваш? Познаваме се, и той срещу мен. И кой го доведе? И той ми каза, абе, къде си го намеря това Петър, бе? Къде сега в Скопие, къде си го намеря, бе? И там, на моста. На моста. Намерихме се. Така и с тия хора. Какво означава това? Означава, че Господ може да ни заведе точно там, където трябва. Да се научим Господ да ни води и да му имаме доверие, че ще отидем точно там, където Той иска. Да му имаме пълно доверие. И да вярваме. Ако не вярваме, няма как да стане. Няма да стане. Такива случаи имам, нали, както и в Израел с Антони, аз съм ви го разказвал. Търсим един адрес. Цял ден обикалят Христо Петров, нали, дето почина, Райна и Петко, мъжа им. Цял ден обикалят града и търсят улица Фико, запомнят съм и улица. И вечерта излезнахме, а там се чува руска реч, българска реч. Нали? Абе, българи говорят си български по улиците. Повечето са евреи, но българи. Той еврей, при който бехме на гости, той е еврей. Обаче написал на, как се казва там, чековата книжка, написал някакви сума, нещо, написал да се, да отиде дъщеря и да изтегне, нали, с този чек. И тя взема и му вика, тате, имаш три грешки. Три грешки имаш на това, дето си го писал. А той си говори български си, пишат си български, между себе си говорят на български. А са евреи, ама са родени в България. И си говорят по улиците на... Спрели се там пред един ресторант и говорят български. Викам, вие българи. Абе, евреи сме, какви българи? Ама сме родени в България. И питат и обикалят. И аз вечерта, надвечер, вечер, викаме, дай го това писмо, пък Господ да ме води некъде. Отивам в една градина, там в тревата, две жени седат и си говорят, две кучета от там, говорят, и аз отивам и те ги казвам, случайно да говорите български? Да, случайно говорим български. А случайно да знаете тая улица къде се намира? Коя улица? Фикус, улица Фикус. Ами знаеме къде, на нея живеем. Кой търсите? Кой номер? 19. Кой търси номер 19? Ами Антония Михелин. Аз съм Антония Михелин. Разбирате ли какво става? Е, кой ме заведе при тази жена? Аз съм Антония Михелин. Идвайте дома. Господ ги нарежда. И когато стават такива неща, усещаш, че не ти вършиш работата, а Господ е върши. И вярата ти расте, и вярата ти расте, че Господ е с тебе, че Господ ти помогне, че ти ще намериш това, което търсиш, че Господ те пази, че Господ те води. Обаче трябва да устояваме, когато видиме, че някой около нас безчестят Бога или хулят Бога, не трябва да мълчим, а трябва да кажем едно изречение. Бог поругаем и бил. И да млъкнем. Да не ставаме съучастници. Защото ставаме съучастници, означава, че не вярваме. Ами много се увлекохме, аз съм си забрал часовник. 85. Сега, ще се молиме, но аз искам да поговоря с вас двамата. Кажете сега, имате ли проблеми? На практика не, детето е болно с температура. Колко ти е? 37-38, като благодарен лекарство е слаб. Колко? 7. Тя с вестибуларния апарат, предна като брат количка, когато да дадам на завърби. Има проблем с вестибуларния апарат и с симузите. Имаше често глава боля, сега пи едни лекарства, не си спаси. А
че рогове си. Ами буквално. А в кърлото как? Нормално. Добре, добре. Ако сте съгласни да се борим. А може да не сме съгласни. Добре, се борим за вас. Ами добре. Аз искам да кажа нещо. Да, видиш, давай казвам. Има нещо тук свобода, всеки един от вас може да каже. Всяко едно издава ни гледаме. Искам да благодаря на брата Христо и на брата, не го познавам. Вършат голяма работа пред Бога. Защото не всеки може да е на служба. Всяко едно... Да, ето сега да видя едно обичалта. От Лондон, вика, гледам и редовно, не мога да хода на църква. Бог да ги благослови, тя братя да ви. Искам да се чувства, че наистина вършат голяма работа пред Бога. Защото, примерно, като проповядваш, ако не е това, нали, те нали, го записа с диктофона, после с камерата, голямо благословение. Примерно за хора, като проповядваш нещо, ако не е записано, край. Който бил тук, чува да върши това, голямо благословение. И искам ти, кога кажеш, имам голямо сърце да се помолим за брат Панчо. Всеки път го гледам на камерата, не чува, не вижда. Голяма мъка ми е за него, да ти кажа честно. Правилно. Голяма мъка ми е. Просто той лицето на всяка камера, той е там на преден план и като гледам, ни чува, ни вижда и много ме мъка за този човек. Споменяваме го. Понеже, нали, вие сте заедно от години, нали, обаче на мен е мъка. Все ама не се молиме, и той не иска да се няма мал. Нищо невъзможно, все пак толкова чудеса, толкова за мен е извършено. Йоли, какво говоря? Какво не иска? Просто да не иска. Ако трябва нещо да се откри или не знам нещо, диагнозата ли... Господи да каже, откри Господи. Дали това чудо не е това дух, злух, откъде ти намалеш слуха? Аз ти кажа мое откъде намаля. Слуха ми намалява по физически причини, по рождение, може би, по не по рождение, ами по наследство. Моите роднини са... Не чуват ли твоите? Да, като е проблем. За това е това просто баба и дядо. Баба и дядо. Ти като станеш баба и дядо, тогава разбирам. Сега, ние говорим за отсичане на народово проклятие и на наследствено проклятие. Да. Сега, аз вярвам, че и моят слух може да се оправи. Моят слух е загубен от един грип. Ушите ми течеха. Нали, много такова, много сериозен такова. И аз бех, не върлих. Не обръщам внимание. И като отидах на лекар там и той ме пита нещо, бър, говори аз бол главата на масата и съм припаднал. И той тъчи и нещо прави с мен, дойдох се му и си, какво ставаме? Закосвал ли си ли съм, вечерал ли си ли съм? Ама не може, трябва да се поддържаш, трябва да вечераш, трябва да... Защото много тежък грип искам. И оттам тук ми е намален. И аз се съгласих с това, че слуха ми е намален и край. И имах братовчет, нали, Бог да го прости, Димитър Димитров, той е генерал от авиация. И пътуваме заедно във влака и му викам, той вика, говори малко по-силно, че не чувам. И викам, сигурно не чуваш от самолетите, там от... Ама не от самолетите, бе. От един грип, така си загубих слуха. От един грип, не от самолетите. Но наистина аз съм работил в Смирнински, където беше страшен шум. Там се блъскаха ламарини, големи чукове си изправят. Бам, бам, бам. Това също има значение. Но за Бога всичко е възможно. От време на време се отваря с кофе и чувам много такива... много ясно. Но при изследванията ми показаха, че едното ухо чува високите тонове. Не чува високите. Не знам кой беше. А другото не чува ниските тонове. Това е добре, че е едното, защото те малко си компенсират. Нали слагат ми там на души и почва. Измерам. Чуваш ти транатичен бутон, чувам и повече спирам да чувам. Айде ниските надолу, да се чувам. Той Лазар ми каже, как не чуваш тук, аз ти пускам по... Пялото е другото, и ниски и високи ги чувам, но те става просто. По принцип, до там се е стигнал, че е шепотна. Шепотна, не чувам.
ако ми шептиш нещо. Не, че не го чувам, но не го разбирам. Има и нещо друго. Пет и шест, не ги разбирам кое е пет, кое е шест. Когато кажете 534-та песен, аз не знам дали е 534-та или 634-та. Аз чувам, че е ли 534-та или 634-та, но пете от това, нали, ние съм е готов. Защото има някакво шъка неща, 5-6. Ами ще се молиме за Панчо. Вярваш ли, че Бог може да ти цели? Как да не вярвам? Разбира се, че вярваш. Разбира се, че вярваш. Той толкова пъти ме изцелява, че няма начин. Ако съществува някаква пречка, съм готов да се молим. Ами ако съществува пречка, сега искам да ви помоля да се молим за брат Панчо. Аз съм бил същия. И говорихме с брат и го попът. Много бях срамежлив, притеснявах се като ученик. Може да знам урока на Исус. Излезна ли и се паникосва. Нещо ставаше. Но дойде един от Министерството на просветата, наблюдател там в училището по време на, матурата. Влиза вас и той ви, ето силата иде, ела тук при мен. Каза, той ми не, че аз се притеснявам. И аз се отпуснах. Ма и аз съм бил такъв. Като се качих на вола, мисля, че ми беше лесно за папа. Отиваш да пропадаш там само. Отивам само покачвам се на вола, се чуда какво да правя. И лека по лека, лека по лека се освободих. Не се притеснявам. А колко пъти са ме пахулили за това, че абе, пего тук, бе, болшевистия гет, ти си еди къв си, ти си еди къв си, ти си ченге, ти си не знам какъв. Ама всичко това сега не ме докосва, не ме докосва, защото хванахшия, дето вика народа, его сега отидаме в Варна и там един от това дяконите, каза, бе, казах им, че ти ще дойдеш в събота, който иска да заповяда, да се молим и става ми пета, бе, да отдяхме ти. А, бе, кой е това Петър Вода, бе? Той е една консерва, бе, той е консерватор, бе, нищо ново не приема, бе. Нищо ново не, какво си го слушам, бе? Много. Абе, викам, слава на Бога, защото трябва да бъда консерватор и да държа това слово, не вашите глупости. Обаче дойдоха 50 души. И се молихме един по един на всички хора. Е, тия дето читат, че съм консерва, нали? Е, неприятно ми е, малко ме наричат Петър консерва, ама въпреки това, пък се радвам, че са оцелили, че държа тук на това слово, а не модерните учени. Нищо модерно, еми нищо модерно. Исус не е модерен. Е, Исус Супермен. Той е Исус Христос Супермен. Така, че ви моля, нали, да се помолим и ако има някакво откровение за нея, и ако има някакво откровение за Панчо, каква е причината, родова ли е, каква ще е, вярвай, че Господ и родовите причини трябва да ги махне. Кажи, брат. Иска да се молиме за Него. Си спомням, че имаше скоро сън, а паметът да върбава съня за Него, за ризата на квадратите, да му припомниш. Ризата ти е на квадрати. Ти каза, имах сън, брат Панчо. Кафяло и кафяло. И чуваш глас. И кой е значи кафялото трябва да го махнеш. Когато говоря, това е после сила Него. Като спера да говоря, идва ми сила нещо, то рок ти се говори на теб, ама трябва да прослушаме записа и аз го забравих. Да, Бог да даде какво означава тази риза. Ризата на квадрати и казва, че когато говоря нещо, той казва, когато говоря, силата ми намалява, а когато мълча, силата ми се увеличава. Това ти си го... Така си ми сънувал. Аз съм го да. Риза на раета. На раета, на раета. Кафяло и бяло. Когато мълча, силата ми се увеличава. Така е. Так, то е верно така. Вижте какво казва Бог на пророк. Отиваш еди, когато ще не мълчиш и никой не е да поздравяваш. Защото като поздравяваш, като говориш с хората, силата ти намалява.
Всяка празна дума е загуба на сила. Всяка празна. Когато почват да коментират някой човек, ако ние замълчиме, силата ни се увеличава. Ако ние се хваме на въдицата и почваме ние да го хулим и да коментираме, силата ни намалява. Защото Святия Дух се отърпва. Просто ние сме правили това, но в друго време. И ние сме грешили с това, но с друго време. Ами и пак грешим, пак коментираме. Пак коментираме. Добре. Ами да се изправим за Панчо, да се помни и по-друго. Сядай, сядай. Отче, Лави, ти си. Господи, призоваваме Твоето име на това място. Ние вярваме, че това място е осветено, като се принасят богослужения, благодарения, славословия. И вярваме, че Ти си тук на това място, защото сме събрани в Твоето име. И Ти си ни обещал, където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш там. И Ти си тук между нас. Господи, ето ние Те молим за брат Панчо. Амин. Той ревностно търси Тебе и Твоето откровение и ние Ти благодариме, че сме свидетели, понякога му даваш точни откровения за хората, които има да получат изцеление, но нещо крият или нещо се заблуждават и се мамят и Ти ги разкриваш тия неща чрез нашия брат Панчо. Но самия Той има проблеми с ушите и с очите. И ние Те молиме, Господи, да ни откриеш откъде е проблема. Откъде е дошъл Той е проблем. Ние Те молиме да отпушиш ушите Му. И този глух и слаб дух, който уврежда ушите и очите Му в името на Господ Исус Христос, да напусне духа. Да напусне душата Му, Амин. Да напусне тялото, Амин. Да напусне ума и волята Амин. И да отиде там, където Бог е определил място за Него. Отпуши ушите Му, Господи, за да чува. Господи, за да чува, защото се притесняват хората, ето Той отива при сестра Розара или при друга сестра, за да пита коя песен ще пееме. Моля Те, Господи, отпуши ушите. Мощен си, силен си, да направиш Ти уши да прочуят. Мощен и силен си, да направиш Ти очи да виждат. Ние сме свидетели на сестра Катя от Пловдив. 12 диоптра и после четеше без очила. Господи, Ти свали пердето, Ти свали махна това, което и пречеше да вижда. И ние сме свидетели на това изцерение. И Те молиме това изцерение да стане и върху Панчо. Да падне тая завеса пред очите Му и Той да вижда. Господи, спокойно. И цари очите Му, и цари ушите Му. И прослави се в живота на брат Панчо. Слава да бъде името Ти. Господи, моля Те, ако има родово проклятие, отсечи го. Ако има наследствена обремененост на родителите, отсечи я. Моля Те, пораси го с Твоята кръв, Господи, измий го, почисти го. Моля Те, това, което е в неговите мисли, тази риза може би означава мислите Му, правдата Му. Махни тия кафяви или ивици по бялата Му, по бялото Му облекло. Може би това е някаква омраза към някого, не знаеме. Дай Му, Господи, простителен дух. Никого да не мрази, да не помни злото, да не държи в себе си дух на отмъстителност, но да отпусне душата си, да обича всички човеки. Помилвай го, Господи, слава да бъде Нивето. Амин. Също за уши. Молим Те същата история и с брата. Да. Ясен. Очите и ушите. Господи, молим Те, смили си за брат Ясен, каквото Ти е съгрешил от малко детенце за днес,
прости греховете му, очисти го от всяка неправда. Алелуя! И сега се съединявам Божия Дух в името на Господ Исус Христос. Ти заповядвам душе глухи и слепи, който увреждаш зрението и слуха на ясен в името на Господ Исус Христос напусти тяло. Амин. Вън! Напусни духа му! Амин. Напусни душата му! Амин. Махай се от тялото му, освободи ума и сърцето и волята му. Амин. Душе сляпи и глухи, който увреждна зрението и слуха на братя сен. Напусни тялото му в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядва. Излез и ти там, където Бог те определил място. Господи, помилвай ги тия брати, употребявай ги на Божията нима. Майк съвършено здраве, Господи, слава Тебе, благодаря Ти, Господи. Моля Те, възстанови моя слух, макар да съм и на 83-та година да навлизам, Ти си мощен и силен. Това, което е увредил грипа, да го регенерираш и възстановиш. Сега те молим и за сестра Нора. Господи, помилвай я. Това, което е измъчва нея. Моля те, открий каква е причината лично на нея. Дай сън, дай видение. Моля те, Господи, ако това е зъл дух, да напусне тялото й. Ако има причина в нейния дом, ако има книги или касети или нещо друго, зад които този дявол се крие, има някаква крепост в дома й, открий тази крепост, защото си ни обещал, че силният пази дома си, като се разчита на оръжието си, но ако дойде някой по-силен от него, взима всичкото му оръжие, на което се е надявал. И затова ние призоваваме по-силния и най-силния да влезне в дома на Нора. Амин. Да влезне в душата и в духа й. И да, да плени всичкото оръжие на дявола, на което този дявол се надява. Амин. И това оръжие да бъде изхвърлено от дома й. Да бъде изхвърлено от живота й. Господи, бронира я. Ето тя сега пътува, може би вече е пристигнала при баба си, която има трети инсулт и в много тежко състояние. Помогни, Господи. Тя обаче говори, чува това, което Нора ще й чете. Поръчах й да й чете за Рождество Христово и баба й да повтара и да се моли и да вика, помилвай ме, Господи, за да бъде спасена душата й. Пази от всякакво зло. Помогни, Господи, докато се върне Чичо от болницата. Там да служи на баба си и така да намери благоволение пред очите ти. Дай съвършено здраве и съвършен мир в душата й. Молиме ти за всеки един от нас, Господи, мини от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни, Душе Святи, изпълни ни със силата си, Душе Святи, и помилвай ни. Слава да бъде на името ти. Молим ти за детенцето на това семейство. Благослови го, помилвай го и цели го. Температурата да падне и той да се възстанови. Също и за детето на брат Панталей, за Христо. Изцели го, Господи, от това грипно заболяване. Възстанови, Господи, да падне температурата и тия деца да бъдат възстановени. Ако има и други деца на Твои чада и Твой народ, Господи, изцелявай ги, пази ги и помагай ги. Моля Те за сестрата, за равновесието, възстанови я и цели я този вестибуларен апарат, който е във вътрешното ухо, нормализирай функциите. Амин. И дейността му, Господи, да ходи спокойно, без да се отклонява нито наляво, нито надясно. Пази я от подхозвания, пази от падания. Пази я, Господи, слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, благослови страната ни и народа ни. Помилвай Твоя народ, Господи. Молиме ти за брат Панчо, за брат Христо, за брат Иво, които качват тия наши предавания. И ето, от
от Англия се обаждат, от Чехия се, от Швеция се обаждат, че ни слушат и ни гледат. Господи, благодарим Ти, че се отворил тази врата за благовестие. Пази ни да не се отклоняваме с брат Количев или друг някой, ако проповядва нито наляво, нито надясно. Пази ни, Господи, да не обучаваме мразещи християни, но обичащи християни, които обичат човеците, които Ти си сътворил по Свой образ и подобие. И пази ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Молиме Те да ни дадеш и да ни изпълниш с тази дарба на вяра. Господи, и тази дарба на вяра да действа във всеки един от това събрание. Господи, изпълвай ни с вяра. Молиме Те за сестра Ваня, която сигурно ще бъде изправена на съд. По милост, Господи, по милост, защото има смъртен случай там, да не попадне в затвора. Господи, смили се за тия сестри, помилвай ги, Боже, освободи ги от тая фалшиво учение, че жените трябва да бъдат пастирки и свещеници. Моля Те, развържи ги, говори им директно на сън в нощно видение. Той е Тим Корнет, Господи, и се е тук разни плевели и ние Те молиме да го изобличиш. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за брат Васил и цари го съвършено. Молиме Те за Антуанет, промисли там, Господи. Пази го да бъде силен, да бъде здрав. Да бъде успешен в работата си и да промисли за бъдещето му и за живота му. Господи, благослови брат Йордан, укрепи здравето му, 80 и отгоре години. Сине Давидо, смили се за лелята на брат Иво и та на 80 и толкова години. Смили се за нея, укрепи здравето, силите и придай вяра да извика към Тебе. Но Ти си казал в Божието Слово да бъдем снисходителни към възрастните, защото и ума им е отслабнал и силите са отслабнали. Но Ти даваш сили и в дълбока старост. Слава да бъде! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Дай сили и здраве и на моята сестра! И тя започна 88 година. Господи! Но послуша тия лекари, които на сега може би си казали, трябва да е само салата и свали 20 кг. Сега пази и помагай да се укрепи в здравето и силите. Благослови домовете ни, роднините ни, родовете ни. Благослови ни, Господи, помилвай ни, прибавяй нашите роднини към себе си. Молим Ти за Иво, на сестра, сестка сина й. Освободи го от тоя порок, освободи го от алкохола, Господи. Смили се за Иво. Мир дай в душата му, сам не може да се освободи. Направи така да се погнуси от алкохола. Мощен и силен си да го разбереш и да го освободиш. Сине Давидов, молиме Те. Сега благослови сестра Цветелина и освободи я, Господи, от бесънието и от страха, да не стане мир и радост в душата й. Молиме Те, сестра Емилия и Лора, мир дай, Господи, и здраве и в душите им. Брат Димитър, благослови, брат Божидар, благослови ги, ръководи ги, брат Тодор Патриков, мир и радост дай душата му и цари съвършено тялото му. Господи, милост за Панталей, дай му съвършено здраве. Смили се над брат Пламен, над Нева и над малкият ти внук Кристиан. Изцери ги и помилвай ги, Господи, слава Тебе. Милост, Господи, за всички Твои люди. Благослови ни, Господи, помилвай ни. Пази домовете ни от грабители, крадци, разбойници. Молиме Те да подействаш България, да издигнеш мъже и жени смели, които да ги увлечеш във власт и сила, да разкриват тия грабители, тия терористи, които ограбват сираци, старци. Господи, разкривай ги, изобличавай ги и поставяй ги на местото им, както е писано в Божието Слово, че полицаите не случайно носят меч и го носят, за да пазят добротворците и да наказват злосторниците.
Затова те молим и за съдебната власт, също и за полицията, а и армията, да пази добротворците и да наказва злосторниците, за да имат страх и другите злосторници. Амин. Слава да бъде на името Ти! Благодарим и Ти, Господи! Мир и радост дай на целия ни народ по Рождество Христово и по празниците, молим и Те, не допускай катастрофи и бедствия, за да не бъдеме в траур по време на празниците, но да се радва народа ни. Господи, помилвай ни! Прости ни, очисти ни от всяка неправда, освободи ни от всяко проклятие и дай съвършено здраве и съвършен мир в душите ни. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости дългове наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святи и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святой, Господа, животворящ, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме, наравно Отца и който е говорил чрез пророк в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има откровение, казвам. Брат Пачо, една грамадна муха, брат. Грама, голяма муха. Муха? Да, и като се молиш, един нож и сабели така реже на две муха. И така ми се припомна вече, брат Дерек Принс има една малка книжка, нуждае се ли се езикът или от изцеление? Да. Да търсиш да четеш. Да. И много често лукавия види като муха в главата ли? Да, големо муха е такава. Има едни големи мухи в едно време. Те сега са големи и са смушени по дограма, по такива места. Това е толкова. Цяло
на две между очите, така да кажа. Аз само виждам очите, вижда това какво е и може да режа на това. Брат Ясен, някъде виждам се едно съм фабриката, ето. Един слон така някъде, само си един такива грамадни диви. Тикам сега, ако има един нож и него така да го отрежам, аз това си го мисля. Обаче, по едно време той си седи така слон и като че остана без крака, като се молеш. Така остана само по пълно. И това и та картина ти видях и повече няма. Слона ми е голям слон, с чуди да ги взимат диви. И ето ги вече да ги убива да взимат диви. За дечицата тук се молят и за текста и за тази. Виждам има едни такива, аз хем съм свирил духов, оркестърно съм забравил, има едни такива навити духови инструменти и тръба. Валдхорна ли се казва? Валдхорна е такава, такова лъско, не е много голяма и зад нея стои един ангел. Все едно той е натур. Като на картинка го виждам това нещо. Защото ангела познавам, че зад него така крила има нарисувани. А тръба? Ами, тръбите са по друг начин, в откровенията ти това е инструмент. Да, да, разбирам. Инструмент, но... Друго? Защо? Ангела се ги пази, един и другия. Господ ги пази. Ама те трябва да славят Бога или да свирят, ако може, или пък да пеят. Да пеят на Бога, да славят Бога. Да слави Бога Христо. Това се казва ловджи. Това било като ловджийски рок и било дълго и Бога са го набили, за да може да бъде в оркестъра. Защото в оркестъра няма толкова место и това е вишно така като... Ааа, да го ловджи. Това горски рок. Заставите хора, брат Петре. Аз си правя изследвания по теми, примерно, защото извинявайте, ще прекъсна. Иска ли Бог да изцелява? Това ми е било в главата преди една-две години и те се жалира дали Господ иска, освен да спаси душата ми, дали изцели тялото. Макар че то директно го не пише, Господ не казва, искам да ви изцеля, обаче делата го изцели всичките им болни, изцели всичките им раз. Значи Господ иска да и тялото да ни бъде здраво. Старите хора казват, абе аз вече съм на 90 години и да си отивам. И той казва, отивай си, ама здрав. Да. И ти си здрав, защо трябва да си болен? Тук си спомням, нали, за това за стигата... Може ли да си отиде здрав? Може. Аз си ми кажа за моите... Моя прадед, Георги. Деля ми е разказвала, че той седел и бил вече на 90 години. И е седел на слънце, пролета там пред стълбите. Имаха старата къща, аз едва ме помна, беше с дървени стълби. Така стара къща, сутерен и етаж отгоре. И баба готвила, служила паралията и казала на най-големата и дъщеря, най-големата леля ми, иди вика и дядо ти да ядем. И тя отишла да го вика и казала, деде, айде, обеда е готов да ядем. Той не чува. Абе, деде, вика му, а той седи на стол. И тя му фанала така да го събуди. Деде, и дедо туп панал, а той си умрял как си е седал на стол. Моята баба, като беше 92 години, и отивам и я питам, бабо, молиш ли? Мола със сили. За кво се молиш? Ами да си отида от дешката. Амин. Да си отида от дешката. И Вуйчо ми я вземал, тя казала, искам да я на село, да си видя селото, да видя вече тук 10 години съм в този апартамент, нали, да си видя къщата. И вика, дойде, аз слезна, вика, от закараха, слезна околата и така огледа къщата, огледа къщата, огледа двора и те там живееха на втория етаж, долу беше ресторант, отгоре. Това етажа им го взмаха на сила там, тия на времето. И тя се е качила по стълбите, явно се е поизморила. И казала на Вуйчо ми, аз ще легна тук на леглото да отдъхна малко, а невестата,
нали, снахата, като приготви ядене, той лаща ме, нали, викнаме да викаме на обяда. А същата работа, както при дядото, прадеда, също и при баба. И война ми изготвила, сложила и казала, Гето вика ще наблюдава, Гето вика и мамата яде. И то отива там, нейната си, тя си имаше отделна стая там, северната. Отива и вика, мамо, айде, яденето е готово. Обаче мама не чува. Абе, мамо, много си заспала дълбоко, айде, идвай да ядем. Отива там, бутнела, мамо, мама не спала. И си умре от дешката. Може ли? Може. Това говори Дерек Принц и хората ви, как ще умре? Ви трябва да се разруши и телото, трябва да се разболе. Ама може ли за Бога всичко може ли? Ето, дедо Георги прадедо, Георги и баба ми е бивия, така са починали. От дешката. Както си одат, заспиват. И то го пише некъде, правен ние убира. Нали, как беше, имаш, имаш и такъв стик нека. Без много мъки, без много мъчения. Ама те са си го пожелали и Господ изпълни мъки. Ама те си го искат, ето баба ми казва, искам да си умра от дешката. Мола си, така да го, Господ искам от дешката, за да не дотегна на никого. Да, да. Да не е. Аз съм свидетел. Да. Само накратко. Моите родители, Бог да ги прости, както си пожелал баща ми, така си дойде. Както си пожелал майка, така си. Баща ми успоря, абе, някой път ще го пръкна тук за два дена работата, ама и е казал пред приятели, ако идва е така наведнъж, той не искаше. И така дойде, както побежал, така си го гледа. А майка, нали, нали ще ме гледате, нали ще ме гледате. И една си женицата. Да, бе, се с това гледа не помогна. Обаче, просто ти показа милост, около месец и половина. Легна някъде ноември, на 6 януари, преди колко години там, Господ е прибрал. Така че е много важно какво искаме и как го искаме. За старите идва и той стиг. Моисей беше на 120 години, силата на Манавана и очите му на помръчнеха. Който както иска така да го приема и да го разбира. Аз имам извадени стихове за стари християни. Аз ти давам там. Тия, понеже почна да ме нападат тук на нова, види човек какво казва за старците. Там пише това нещо и пише тук, още много неща пише. 120 имаш много. А? Ало, 120 имаш много и си остатък. Ама за Исак, викане, не виждаш, Исак те виждаше и ги обърка там за всяко писъс. Исак, нали? Не виждаше Исак. И дойде Яков и се представи на Исак. Аз съм синът Исак. Ако беше го видял, Бог е допуснал така да стане. Ама то, ако се е молил, ако Господ иска да, да сме здрави. Това е край. И за грабителите, за, ти, понеже аз не го казах, но ти пак се моли. Законова кражба. Това чувам. Законова кражба. И си спомням за един стих, който казва: хитри да вършат зло чрез закон. Точка. Ама какъв закон е сега на сестра Васка се обладили? Донесахте пари от Гърция, пуснете ги из прозореца долу. А, тия кръците. Да. И това какъв закон е това? И когато си здрави се обажда в четвърто реоно, те й казват, ами какво сме виновни ние? Хората си им дават парите, вика, да не им дават пари. Какво сме виновни? Е като той нали, на Пепи майка. 10 хиляди ли им е дала? Знам. Сега съобщиха 30 хиляди лева, некъде там по морето са продали една, има ли къща ли, и пуски, и тя жената ги поставя. Давай парите ли, тъй изгоре. В началото на молитвата, още преди да се молите за мене, виждам един летящ черен папагал. Средно голям. Той има и много малки папагали, но той е такъв. Ами да не повтараме някакви работи като папагалите, може не знам за какво се отнася, чуеме нещо там от политиците. В началото със теб, почнах от първите думи. Така, за тебе виждам една вятърна мелница, обаче перката й се движи много бързо, явно има сила. Трябва да ме, брашно. Да, вятър на мелница за мелене, да, но перката й се движи бързо. Не, да не би думите ни да са на вятъра. Не, нямам
Ама той е вятър, той ще работа. Да, но ще лесне. Имам догадки. Така, за брат Васил. Значи виждам един малък чук с дълга дръжка. Тези геолозите почупват скалите с такъв чук. Той го държи, този чук. За нора. Значи виждам цев от оръжие или от танк или от оръдие. Обаче е насочено така напред. Към човек. Аз го виждам цеп, срещу мен. Срещу тебе, цев. Да не би тя да стреля нещо или по нея, кой да стреля по нея. Ама ай... Бог да я запази на празник, където и Бог не изпълнява. И ми се дават тези псалми 22, 91, може и първи и други да ги чете, още псалмите са много насърчителни. 22, те го знае. Не ви ще и казва това. Искър... Това оръдие ли е, цеп ли е, да не би, а тях, аз съм ми казал, вземи ми едният того, почти едно по едно. Всичко съм избавил, за всичко съм се молил, всичко. Обаче може да е направила, тая цеп може да означава някаква клетва. Тя да изгорила клетва против тега. И тая клетва си стои. Тая клетва е, е започена, защото първо клетвата поразява това, което изговорите. Което изговорите, що да не е пропела. А иначе, ако е кълнат без причина, това няма. Колко са ми клели мене, то трябва да съм умрял тази път. Исках с няколко изречения да разкажа една случка по повод на вярата и изцелението. 99-та година с хора на Методистката църква отидахме на християнски фестивал на християнската песен в Скопие. Началото на годината те, нали, празнуват на 6 януари. И пътуваме с рейса, стигаме в Скопие. Аз усещах някакво неразположение, обаче имах... усещах сила. И вечерта, така, мина репетиция, други неща. И вечерта имах огромно желание да видя църква там в Скопие. И излизам от хотела и тръгвам. Не знам къде отивам, Бог ме води. И отидах в една църква. И чувствах такава сила по време на пътя, на отиването в църквата вътре и привръщането на следващия ден, в, когато се проведе пеенето. И като се върнах в България, се оказа, че съм болен с висока температура от простудно заболяване. Обаче Бог ме крепеше, защото явно виждаше, че аз имам желание да бъда близо до Него. И аз бях уверен, че всичко това, всички тия трудности ще преминат. И за няколко дни преминаха. Без лекарства, без нищо. Само с вяра. И благодаря на Бога за това. Това е едно от чудните ми изцеления. И от чудните ми преживявания в християнския ми живот. Благодаря на Бога. Добре, запомни ми това, ако запомни. Тук има. До следващия път. Утре.